Здравейте с поредни въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Антон Генчев пита дали в един и същи отбор двамата инженери са на едно и също ниво, тези, които работят с пилотите, дали са конкурентно способни, виждат ли данните, настройките на двата автомобила в другия край на бокса, по какъв начин може да се намали мощността, може ли изобщо да се намали мощността на един автомобил и в крайна сметка какъв е баланса на силите в един такъв отбор, който така работи с двама пилоти. Мисля си, че това е така обобщаващ последен въпрос. Това, което трябва да се знае, че в повечето отбори, в почти всеки един момент, едната част от екипа знае съвършено ясно какво прави другата част от екипа. Значи следят се и телеметричните данни, и избора на гуми, и работата на другия пилот в отбора, за да може да бъде направена корекция, евентуално в представянето на автомобила, за който отговаря половината екип. Значи инженерите, рейс инженерите са с различен опит, с различни познания дори, защото те имат различен път по някой път до това да достигна до рейс инженер на даден пилот, но в крайна сметка те работят почти по една и съща методика и много е важна комуникацията между тях и пилота. Най-добрите комбинации между пилот и рейс инженер дават най-добрите резултати. Така че да кажеш, че един рейс инженер е по-добър от друг рейс инженер е много условно. Нали? Няма на базата на какво да оцениш неговата работа, по-скоро на резултатите на пилотите, но там също трудно можеш да кажеш, че един пилот е една част от екипа е по-добра от друга част от екипа. Аз никога няма да забравя едно мое интервю с Рон Денис преди много-много години, в което аз го попитах дали не беше по-добре за тях, примерно някои битките на Култат и Хакинен срещу Шумахер, да дадат предимство на единия, защото имаше един период, в който и Култат и Хакинен се представяха добре, бореха се. И тогава Рон Денис ми каза следното: никога не предпоставям по никакъв начин, че единия пилот има приоритет, а другия пилот трябва да му помага. Защото това значи, аз да кажа на цялата част от екипа, която работи с първия пилот, че те са по-добри от тези, които работят с втория пилот. Това значи, той е по-добър рейс инженер, по-добри механици и така нататък. Това не бива да се случва в един отбор. Просто да, в конкретно състезание, в конкретна ситуация може да помолиш единия да пусне другия, защото това е важно за шампионата, важно е за отбора, но в подготовката, в битката, която се води, не трябва да има никакъв приоритет за едната част на отбора спрямо другата част от отбора. Примерно, ако гледаме сега последните години това, което става в Мерцедес, Ботас често пъти е по-бърз от Хамилтън в петък. Хамилтън внимателно наблюдава всичко това, което прави и Ботас. Анализира и неговите данни. Ботас също има достъп до данните на Хамилтън. Няма лошо. Но спомням си даже един такъв коментар, който беше много интересен, че Хамилтън умишлено кара малко по-бавно, търси някакви различни решения в петъчния ден, докато Ботас кара чистите линии, намира по-добрата скорост и реално Ботас няма какво толкова да вземе от тези данни. Той няма таланта, мисленето да извлече максимума от това, което Хамилтън прави, защото той също може да открие някои от тези хитри елементи, които Люис примерно е намерил в обиколките си. И от тук вече започва изграждането на настройките на автомобила за събота и неделя. На времето в така голямата битка Pro Senna, може би това е един от така малкото примери, в които има момент, в който Ален казва: аз не искам да гледа той просто по повече моите данни. Той използва по-силен двигател. Нали? Тези неща вече отдавна не са част от Формула 1. Що се отнася примерно до това дали един двигател е по-силен от другия, максималната мощност. Тук също той пилота и няма как да усети, че примерно разполага с малко по-слаба техника, защото
те следят цялата телеметрия, оборотите, мощността, всичко това е черно на бяло. И не може да, ако има подобно нещо, разбира се, той може да предяви своите претенции, да каже, ето аз натискам гъста на едно и също място, но примерно моят двигател ускорява по-бавно, нали, въртящия момент не идва със същата крива, както идва при съотборника ми, но пак има обяснение за подобни аномалии, за подобни разлики. Един двигател, примерно, може да е работил по-дълго време, повече да е използван, може да има някаква друга характеристика. Често пъти, някои пъти самите пилоти, особено сега в хода на тренировките, използват и различни режими, за да се натрупат повече данни вече за самото състезание. И тогава ти имаш право да избереш дали този режим, с който си работил, или взимаш режима на съотборника ти, но трябва да помислиш хубаво и дали трябва да вземеш съответната аеродинамика. Дали пак се връщаме тук на едно от последните състезания в Баку, където, примерно, Луис избра съвършено различна аеродинамична конфигурация с по-плиткото крило. Това обаче значи по-трудно управление на автомобила, примерно в завоите. Ако ти си склонен да приемеш този риск и да караш по този начин, което пък значи да си износиш повече гумите, ако не можеш да го правиш както трябва. Така че това са нещата. Но достъп до данните и така съвместна работа между двата екипа има непрекъснато. Всички брифинги, които се правят примерно в петък вечерта, в събота вечерта, те са общи. Те работят всички в, да речем, моторхолма на Мерцедес или на Red Bull, както сега ги изграждат. Тя е една практически голяма зала, в която сядат двамата пилоти, рейс инженерите им, всички около тях, и комуникират относно и усещането на пилотите за един, за друг, за трети режим. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.